А, така. Чакай. Ето. Айде отиваме да го пущаме. Ето шампионът. Отива да пуска един шаран, който хвана на блесна. Не го притеглихме, бе. Няма. Ванко, не го притеглихме. Отиди вземи кантарчето, моля се. Ще прекъсна видеото, за да го притеглим. Не го прекъсва. Чакай, ще се потим, ще го притеглим. Това шаранче беше изведено на блесна с коричка 0,15 и след това малко кепче, което виждате на снимката. Ще го убиеш, бе, Митко. Пет, 10, 11, 12 кг точно. Така, 12 кг за блесничка с 0,15 не е никакво зле. Това е нов световен рекорд, ако няма някой да го бил. Майко мила. Айде, отиваме да го пуснем на свобода, за да може да се развъди. Той като го гледам има хайвер, коремчето му на гъстичко. Айде сега да се направим на Джереми Лайф. Това нали се ги пуща. Като хвани някакви чудовищи, ходи да го пуска. Така е в тези води с 0,15 и с блесничка, търсейки бляк бас. Голямата изненада е това шаранче от 12 кг. Да го умием, ще се накаля. Нямаме турбичка. Не му правете изкуствено дишане уста в уста. Ще се съвземе той. Остави го, остави го. Остави го тук до брега. Остави го сам да си дише. Дай му наклон на муцуната към брега. Той ще се оправи. Така. Ще се съвземе. Там нататък решенията са негови. Пък ако не се съвземе... Ако не се съвземеш... Имаме тиган. Да. Ако не се съвземе, значи ще хвани верния път към тигана. Там скача. Направи го на няколко клипчета, спри го, защото ще стане такова. Няма да го чакаме повече, филма свърши. Ние ще го изчакаме просто